Тест на управлението на вътрешната перка. Лампата се включва на място на вентилатора и се добавят степени. Така се разбира дали проблема е във вентилатора или в управлението. Ето как се променя яркостта на лампата. Това е на максимално и леко по леко се сваля. Това е сигурен тест дали вентилатора е проблема или в управлението. Като кружката е за къси светлини. Това е. Това е прост тест, който може да разберете какъв е проблема.